има реална опасност да бъде унищожено около 10 000 декара обработваема земя. Това безводие, така доколкото съм запознат от сигнала, който получих, е вече 8-ми ден. От сутринта вече съм се така занимавал директно с въпроса, информирал съм областния управител, направих няколко разговора с НЕК, с напоителни системи. В момента, както виждате, изравнителът, който е собственост на напоителни системи, е празен. Това значи, че няма приток на вода. Водата идва от язовирите горе. Значи има някакъв проблем между двете предприятия, респективно НЕК, може би напоителни системи и МОСВ, което е пък регулатора. Нещата са свързани. Първо, какви заявки и кога са дадени от напоителни системи към НЕК. След това, как НЕК кореспондира с Министерството на околната среда и водите, защото разрешението за пускане на необходимите или заявени количества от напоителни системи, разрешението се дава респективно от министъра на околната среда водите или, ако го няма, упълномощен от него заместник. Тук в случая, виждате нагледно за какво става въпрос, изравнителът е празен. И да искат напоителни системи, няма как да подадат вода към земеделските производители. Ми случва се, че от 8-10 дни вече нямаме вода. Тук сме почнали вече да бучим ягодите, за до година да залагаме. Няма вода, всичко изсъхва. Не успяваме, откъде ще нямаме вода, откъде да полием. Мъчим се тук по някакъв начин, който е адски труден. Някои се мъчат, други няма изобщо вода. Просто положението е трагично. И да мога, ако по всяко едно време, когато на растението му трябва да се даде вода, да дам. Ми проблема с водата, какъв проблем? Може ли до три язовира да гази вода да нямаме? Не е ли срамота? 2-3 км хода от приятели ми дават от тяхни сондажи, пълна в момента вода и поливам, да си спасявам културата. Тя от тук се захранва и двореца Кричим, захранват се и големи производители, доколкото знам, там има хора, които не са на територията на нашата община с огромни насъждения. Нашите земеделски производители също са потърпевши като цяло и въпросът трябва да се реши. Имам предвид, че трябва да се реши наистина до часове.